Здравейте и добре дошли в специалното издание на нашия видеоподкаст, посветен на патрония празник на нашето училище. Училище, което носи името на един от най-големите български писатели – Йордан Йовков. За да ни разкаже повече за живота и творческия му път, сме поканили специален гост, човек, който не само обича литературата, но и ежедневно вдъхновява своите ученици да откриват дълбокия смисъл в думите и посланията на великите български автори. С нас е учителят по литература, госпожа Жоржета Йорданова. Тя ще ни разкаже повече за личността на Йордан Йовков, за неговите търсения и житейска философия и ще ни помогне да разберем как творчеството му е успяло да докосне сърцето й. Госпожо Йорданова, добре дошли в нашето предаване. Разкажете ни, моля, какво прави личността на Йовков толкова значима и защо творчеството му остава актуално и до днес? Йордан Йовков е емблематична фигура в нашата литература, защото темите в неговите произведения засягат всички общочовешки ценности. В неговите произведения можем да видим темата за милосърдието, за добротата, за човешкото състрадание, за помощта, това да помогнеш на някого без да очакваш нищо в замяна. Затова и неговите разкази остават много важни в нашата литература и до днес. Според вас, кои разкази описват най-силно българина, неговия характер, ценности и душевност? Във всеки един разказ от Йордан Йовков можем да намерим чертите от българина. Неговите образи са много емоционални, много близки до нас, затова и са толкова обичани. Един от най-емблематичните негови разкази е, разбира се, Кожицата и Бялата лястовица, която е символ на надеждата и до днес. Песента на колелетата, в която Сали Яшар търси себе си, търси как да намери начин да остави следа за идното поколение. Друг разказ, който много добре описва българина, е разказа Серафим. Бедният човек, който не може да си купи ново палто, защото дава всеки лев, който спечели, на хора, които имат нужда. А кой е вашият любим разказ, персонаж и защо? Моят любим разказ е част от късната военна проза на Йордан Йовков и се казва Белите рози. В това произведение основна е любовната история между Ангелина, една млада учителка, и Митю, подпоручик, който в края на разказа губи живота си на бойното поле. В този разказ Йордан Йовков много твърдо и много ясно отрича войната и проследява човешката трагедия, това, което остава, това, което погубва същността в душата на всеки един от нас. Кое от Йовковите послания бихте превърнали в пожелание към всички възпитаници на училището? Минали, настоящи и бъдещи. Пожелавам им да бъдат добротворци, да имат чисти помисли и да вярват в красотата и в доброто в човешкия живот. След като се докоснахме до вълнуващата личност на Йордан Йовков и неговото творчество, сега ще насочим вниманието си към нашето училище, което с гордост носи неговото име. През годините училището ни се утвърди като място за израстване, успехи и стремеж към знания. Тук всеки ученик има възможност да развие своите таланти и да покаже на какво е способен. За да ни разкажат повече за постиженията на нашите ученици, за развитието на училището през годините и за усилията на целия екип, сме поканили директора на нашето училище, госпожа Анка Атанасова, и заместник директор учебна дейност, госпожа Анелия Калдарева. Добре дошли в нашето предаване. Ще се радваме да чуем за успехите, които нашите ученици постигат и за начина, по който училището се развива и подобрява всяка година. Какво за вас прави нашето училище толкова специално и вдъхновяващо място? Здравейте, момичета, благодаря за поканата. Това, което искам да кажа първо, като отговор на вашия въпрос е, че за мен
едно училище става специално и вълнуващо и вдъхновяващо тогава, когато в него има атмосфера на подкрепа, креативност и съответно училище, в което се дава възможност за личностно развитие на учениците. Нашето училище има много богата история, но естествено ние сме тук, за да говорим за нашите постижения. Постиженията са многообразни, обхващат всяка една тематична област. Повече и по-активни са учениците от начален етап, по обективни причини, защото те са малки, но ние се гордеем с всяко едно постижение, с всяко едно завоювано призово място. Наши ученици участват в състезания, конкурси, олимпиади, както на училищно ниво, имат много активности, но те често се изявяват и на областни, национални и все по-често на международни конкурси и състезания и завоюват призови места, с което ние страшно много се гордеем. Смятам, че това е позитив за училището, но и позитив за учителите, които работят с тези ученици. И когато говорим за ученици, аз съм изключително горда с постижението на всеки един учител от нашето училище, защото все по-често наши колеги споделят добри практики на училищно ниво, споделят добри практики на национално и на областно ниво. Все по-често се включват в конференции, в кръгли маси, някои от колегите имат публикации в различни методически и друг вид издания. Какво ще да кажа? Мисля, че повод за гордост е подобряването на материалната база в нашето училище. През 2022 година ние изцяло обновихме бившата лаборатория, като създадохме иновативен кабинет по природни науки. Миналата учебна година участвахме по национална програма Съвременна достъпна образователна среда, където оборудвахме и обзаведохме също така иновативно кабинет по география и икономика. Тази година през месец декември предстои госпожа Сергина Рамза да представи една открита добра практика пред колеги от област Силистра. Мисля, че не бива да пропускаме факта, че сме в процес на подготовка на STEM центърът, който трябва да бъде изграден в следващите 3 години в нашето училище. И какво пропускам? Може би факта, че в началото на учебната година частично обновихме и кабинетите по информационни технологии. До миналата година ние бяхме цели 4 години със статут на иновативно училище. Тази година вече не сме, но пък дейностите по дигитална математика във втори клас продължават и тази година като вид устойчивост на иновативния проект "Успехът ни обича". И мисля, че всъщност ние сме си иновативни без значение дали имаме официален статут на иновативно училище, защото иновацията или я имаме в сърцето си, или не. Какво се спомняте вашия първи работен ден като учител и като директор в нашето училище и кои са най-вълнуващите моменти или постижения, които носите в сърцето си от тогава до днес? Моят първи работен ден като учител беше през далечната 2002 година, ако не се лъжа. Тогава съвсем екстремно бях повикана в това училище, защото работех в друго, като учител по български език и литература и трябваше да заема длъжността учител по български в 8 клас и съответно класен ръководител на 1 и 8 клас. Беше изключително вълнуващо, естествено притеснително и стресиращо, но споменът от този първи ден беше, че когато влязох в класът, на който трябваше аз да преподавам, някои от учениците решиха, че аз съм новата им съученичка и някакси с недоверие погледнаха на мен в позицията ми на учител, въпреки че се бях облякла наистина съвсем като учител. Това са ми впечатленията от първия ден. Една година, която за мен беше изключително и остава наистина изключително вълнуваща с всичко това, което се случи с всички ученици. Тогава в 8 клас беше дъщерята на госпожа Анелия Калдарева в 8Б клас. Един наистина много хубав, много добър клас. И аз съм
Може би това е времето, годината, в която аз наистина се почувствах учител по български език и литература, такъв какъвто трябва да бъде, с ученици, които отговарят на въпроси, ученици, които имат необходимото ниво, знания, умения и се получаваше един уникален учебен процес. Нали, за което благодаря на всички осмокласници тогава. Първият ми ден като директор, отново притеснително, вълнуващо, ситуацията е съвсем различна, но в крайна сметка нещата си идват на мястото и вече съм за пета година директор много по-спокойна, отколкото беше първоначалната ми среща с колегите, защото едно е да се срещнеш с хората, когато си на позиция учител, друга е срещата и идеята на този вид комуникация, когато позицията е различна. Какво да кажа аз? Аз съм възпитаничка на това училище и съм от випуска, който откри тази прекрасна сграда, която за времето беше единствена модерна сграда, построена на Балканския полуостров. Тогава бях в 8 клас и когато се наложи вече като професионалист да се върна в това училище, ми беше страшно приятно. Затова, защото аз се върнах в далечната 1997 година и тук моите преподаватели все още бяха учители, а аз им бях колежка, което беше изключително приятно. Дойдох тук по една щастлива случайност, тъй като тогава учениците от 4-ти клас в тая далечна година бяха към прогимназиален етап. И точно в тази година се взе решение те отново да се върнат в начален етап. И тогава се откриха тук свободни работни места. И така, подавайки документите си, бях приета и много доволна за това, че се върнах в моето училище. Как виждате училището напред в годините и как подкрепяте инициативите на учителите и учениците? Кое вдъхновява в работата ви? Направих се труда наистина да помисля как искам да изглежда училището наистина напред в бъдещето. И всъщност как ще изглежда, естествено няма как да избягаме от изкуствения интелект. И според мен училището ни в съвсем близко бъдеще ще има персонализиран начин на обучение, персонализирано обучение, което означава, че с помощта на различни платформи, с помощта дори на изкуствения интелект, всеки един ученик ще има свой персонален учебен план, по който ще се развива и който всъщност ще способства за развитие на неговите най-силни страни. Съответно ще го подкрепя там, където има необходимо от такъв тип подкрепа. Виждам училището ни с много повече техника, с много повече иновации, като тук визирам не само изкуственият интелект, но и така наречената виртуална и разширена реалност, където всъщност, което ще способства за една глобална класна стая, или това ще бъде обучение, базирано на реална комуникация в реално време между ученици и учители от различни държави. Също така виждам едно бъдеще с много по-голям акцент върху умения, умения свързани с емоционалната интелигентност, умения свързани с екипната работа, с креативност, критично мислене, нещо, което в момента не толкова не му се обръща внимание, но някакси академичните знания все още вземат превес, а училището на бъдещето ще бъде с повече приложени знания и т.е. ще се използват академичните знания, за да могат да бъдат прилагани в прекия живот. И съответно, какво още? Аз виждам едно училище на бъдещето, едно училище с фокус към иновациите,
едно училище без граници. Това ще бъде новото училище, колкото и да искаме и да не искаме, то промените ще дойдат съвсем близо и ние всъщност трябва да работим и да сме готови за тях. А какво е вашето мнение по въпроса, госпожо Калдарева? Аз няма да избягам от клишето, че училището е втори роден дом за учениците. Затова за мен училището трябва да е приетливо, уютно, топло, децата да идват с радост и да се чувстват така, както се чувстват в своето семейство, в родния дом. Тук искам да благодаря на всички колеги, които преди няколко години с общи усилия успяхме да обновим тази сграда и направихме няколко основни ремонти в фоетата, в някои от класните стаи, за да стане то приветливо за нашите ученици. От тук нататък естествено ще навлизат модерните технологии и ние няма да страним от тях, но след като вече имаме една прилична база, може да надграждаме все повече и повече и всеки да се чувства спокоен, в безопасност в това прекрасно училище, което е с една изключителна архитектура, която е единствена по рода си за Балканския полуостров. Кое от Йовковите послания бихте превърнали в пожелание към всички възпитаници на училището, минали, настоящи и бъдещи, по повод патронния празник на училището? Има много послания, много мисли от творчеството на Йовков, които биха ме провокирали да използвам днес тук за пожелание, но аз се спрях на една и тя е: нека във всяка българска къща има поне по една българска книга. Хубава книга, която и да е била, от когото и да е. Тя може да бъде една вещ, но може да стане и една светиня. И моето пожелание е: четете, знайте, мислете и творете. Това е най-висшата, най-голямата сила, която има човекът. Така е било и така ще бъде. Затова за мен образованието винаги е било приоритет и пожелавам на всички вдъхновение, пожелавам на всички здраве, пожелавам и това да търсим и да приоткриваме себе си, като с това допринасяме за развитието на нашето училище. Честит празник! И аз, като Йордан Йовков, винаги съм наклонена да вярвам на хората, да виждам и да търся от тях преди всичко доброто. Доброто ще победи, трябва да правим добрини и ние всички в Средно училище Йордан Йовков трябва да помним, че успехът ни обича. Честит празник на всички! Благодаря ви за приятният разговор и хубавите пожелания. А сега, след всички вдъхновяващи думи и сериозни теми, е време да се отпуснем и да погледнем на училищния живот от по-забавната страна. Точно така. Време е за малко настроение и смях. Пригответе се за бързи, интересни и понякога напълно неочаквани отговори на нашите ученици. Ако можеше да срещнеш Йордан Йовков, какво би го попитал? Би било изключително интересно да го попитам дали харесва днешния свят и кои черти на съвременния човек биха го впечатлили и кои негови истории според него се заслужават да бъдат разказани днес. А какво би пожелал на учителите ти за патронния празник? Бих пожелал на учителя да вдъхне търпението, с което ежедневно изгражда бъдещето чрез своите ученици и нека не спира да сбъдва мечти. Ако аз бях срещнала Йордан Йовков, щях да го попитам дали харесва как се държат съвременните деца в днешния ни живот. Дали ще се впечатли в тези компютри, електронни и телефони. Ще пожелая на всички учители всички празници да ги празнуват с лъчезарни усмивки, да са щастливи
и се да сбъдват мечти. Бих попитала Йордан Йовков, ако го срещна, дали иска да остане патрон на нашето училище и дали му харесва днешното време. Ще пожелая на всички учители от нашето училище да даряват знания и доброта на всички ученици. Ако срещна Йордан Йовков, бих го попитала какво може да каже за децата от 2024 година и дали му харесва училището, посветено на него. Ще пожелая на всички учители да учат така добре децата и да изучават все по-нови неща. Ако срещна Йордан Йовков, бих го попитал дали още любимият му град е София и дали още иска да участва във войните и дали още иска да бъде редактор като списание. Бих пожелал за госпожите да са здрави, все да бъдат в нашето училище, все така щастливи и искам да благодаря за подкрепата ни и за вниманието. Ако срещна Йордан Йовков, би го попитал кое време му харесва повече, старото или новото, и да обиколи цяла Велика България. Би пожелал на всички госпожи да бъдат здрави, да не се разболяват и да бъдат смели. Ако срещна Йордан Йовков през живота си, ще го питам дали е виждал бялата лястовица. И ако я е виждал, какво си е пожелал. И искам да пожелая на всички учители да са живи и здрави и да живеят до 100 години. Ако срещна Йордан Йовков, бих го попитал дали иска да е учител в нашето училище, дали иска да ни разкаже за неговата история, да ни прочете някакъв негов разказ. И бих пожелал на учител да продължава да учи така хубаво, смело децата, да не спира да ги учи, да живее до 100 години и да е винаги усмихнат. Ако съм посрещнала Йордан Йовков, бях го попитала дали ще се радва, че нашето училище носи неговото име и пожелаваме госпожите ни да са живи и здрави и да ни учат все така хубаво. Ако бих срещал Йордан Йовков, щях да попитам дали иска да бъде в нашето училище директор. Ще пожелая на всички учители да са живи и здрави и да са винаги усмихнати. И това бяха четвърти път, на които благодарим за оригиналните отговори. Честит празник! Какво ще пожелаеш на учениците за патронния празник? Искам да пожелая първо на всички учители, на всички ученици много здраве и заедно да вървят напред към всеобщата просвета. Добре, благодаря. Какво ще пожелаете за учениците за патронния празник? Да бъдат като така налязвайци. Никога да не губят сърдеца за доброто, за вярата. Благодаря. Какво пожелаете за патронния празник на учениците? Да не има войки. Да. Кажи ми нещо. Как сте днес? Какъв е живота за вас? Днес ли това? Да. Давай след.